Целта в общ план е една и това е да се защитят интересите на обществото. Как се постига това? На първо място, чрез ефективно противодействие на корупцията. Предвижда се ясна последователност на процедурите за предприемане на мерки за противодействие на корупцията, за установяване и за отнемане на незаконно придобитото имущество. Тези процедури са детайлно разписани в проекта на закона. Искам да споделя с вас, че точно месец на 31 юли бе обявен за обществено обсъждане. До момента са получени предложения от различни неправителствени организации, получени са предложения от различни звена в държавната администрация. Проведохме немалко срещи за подобряване на текстове в закона, които, и това е смисъла на общественото обсъждане, няма да останат при междуведомственото съгласуване за внасяне в Министерски съвет, буквално във вида, в който са предложени за обсъждане. Целта на днешната среща за обществено обсъждане е отново да се чуят позициите на представителите на различните институции, за да бъдем максимално близо до варианта, в който ще бъде внесен в Министерски съвет законопроекта и съответно предложен на вниманието на народните представители. Още веднъж искам да им благодаря за това, че в предварителен порядък, преди законопроекта да е стигнал до тях по предвидения ред, след което ще имаме срещи по парламентарни групи отново, в постоянните комисии, на които ще бъде разпределен. Целта ни е да се прецизират, да се чуят всички мнения, каквито безспорно съществуват, тъй като интересът е изключително голям. Гражданите, българското общество като цяло, партньорите ни очакват финализиране на този процес. Законопроектът, който сме ви предложили, е в изпълнение на няколко стратегически документа. На първо място с него се изпълняват целите и препоръките на Националната стратегия за превенция и противодействие на корупцията в Република България 2015-2020 година. След това актуализираната стратегия за продължаване на реформата в съдебната система, приета с решение на Министерски съвет от 18 декември 2014 година и одобрена с решение на Народното събрание от 21 януари 2015 година. На следващо място, доклада на Комисията до Европейския парламент и съвета относно напредъка на България по механизма за сътрудничество и проверка за 2017 година посочи, че цялостната институционална структура за борба срещу корупцията в България продължава да е разпокъсана и поради тази причина до голяма степен не е ефективна. С този закон се стремим да изпълним препоръката, а именно да се предложи приемането на нова нормативна уредба, с която да се създаде ефективен орган за борба с корупцията, като се кодифицират и съществуващите до момента в различни закони задължения към различни структури с все тази цел – противодействие на корупцията и ликвидиране на последиците там и когато противодействието не е било достатъчно ефективно. Не на последно място в програмата на правителството за управление на Република България за 2017 година до 2021 година в сектор правосъдие е предвидено приемането на новият антикорупционен закон, като времево е разпределен във второто полугодие на настоящата календарна година. Амбицията на правителството е този законопроект до края на тази сесия законодателна да бъде приет. Със законопроекта се създава единен подход, координация и ефективно междуинституционално и международно взаимодействие в борбата срещу корупцията по високите етажи на властта, като е предвиден механизъм
за нарочни инструкции за взаимодействието между тези органи и звена. Създава се механизъм за оптимално преструктуриране, свързано с закриването и преобразуването на съществуващите досега институции.